такова технологично торнадо ни връхлита в последните години, че далеч назад остана времето, в което пишехме писма на ръка. Затова сега ще ви разкажем за една съвсем нетипична и твърде романтична инициатива, която приканва хората да напишат собственоръчно послание и да го изпратят на непознат. Как така и защо, ще попитам авторите на идеята Коледа в писмо, Мила Боги и Димитър Тодоранов. Здравейте! Здравейте! Как така и защо? Идеята се роди още в Италия, докато живеех там. Винаги съм мечтала да пиша, може би защото майка ми винаги е мечтала за това. Някак си приех тази мечта и в един ден, в който нямах друго какво да направя, за да се почувствам добре, седнах и започнах да пиша едно такова писмо до непознат, анонимно. И отидох и го скрих в един бар. И оттам насетне започна лавинообразния ефект на това хората да намират писма, да им пиша още истории, защото им харесваха. И видях, че това много ги вълнува. И те успяват да се свържат с такъв тип инициатива и реших, че трябва да се разрасне. Тоест, вие оставяте своя адрес и име на писмото и човека, който го намери, може да ви отговори, ако иска. Да, и предизвикателството към тях беше да зададат въпрос към този писател за част от неговата история, която те искат да разберат по-подробно. Казвате, в Италия започва всичко това, а адреса в България ли дадохте? Той беше онлайн адрес, на който те пращаха въпросите си и аз след това отново криех на същото място, в същия бар, писмата. И как се включва Димитър в цялата тази малко странна и толкова красива идея? Боги ми се обади и ме така искаше да ми разкаже за тази идея, да я подкрепя по някакъв начин. Мен ми хареса много изобщо идеята за истинската комуникация с повече чувство и с повече емоция. Нещата винаги се случват така с причина и точно когато си готов за тях. Те нещата се случват, да, когато им е дошло времето, за да станат наистина добре. И какво вие самата сте изненадана от поразяващия ефект на пристигащи лавинообразно писма? Конкурса се роди много импулсивно. Седнах и го написах и го изпратих. И си казах, сега да видим. Може би никой няма да пише. Първия път получих 130 писма. Направихме основно финално събитие. Така започнахме Коледата с това събитие. Събрахме се, запознахме се, поговорихме си. Това сме всички едни такива самишленици. Вярваме в тази романтика. Вярваме в смисъла да си говорим по-искрено, по-топло, по-бавно. А това става, когато човек пише на ръка, смятате повече, отколкото когато пише на компютър? Със сигурност, защото тогава, ако сбъркаш, не можеш просто да изтриеш и трябва много по-внимателно да премисляш всяка думичка, която записваш или да се подготвиш, да знаеш какво точно искаш да кажеш. Понеже за втора година се провежда конкурсът Коледа в писмо, тази година предполагам писмата са повече. Двойно повече от миналата година и даже почти тройно. Почти тройно, което е много хубаво. И изненадващо и за вас, доколкото разбирам. Нашата идея е да накараме хората да пишат. Идеята е все повече хора да чуят за този конкурс и да се престрашат да напишат емоциите си в на едно лище такова. Направи ми впечатление думата престрашат. Вече трябва човек да се престраши да пише на ръка, така ли? До там доведохме работата. Така се получава. Повечето хора го задържат в себе си. А когато го напишеш някакси, дори много от писмата, които получаваме, хората ми пишат, пращам го, знам, че не е по темата, но имах нужда да го изпратя. Да го разкажа. Да. Повече самотни или повече неразбрани са хората, които пишат писма до непознат? Бих казала, че имат повече нужда от вдъхновение и имат нужда от такъв тип каузи. Нали? Нашата кауза е да вдъхновим всеки, да използва своята живинка, искрица, да създава хубави неща за себе си и за другите. И въобще и да се учи за когото да му харесва. Да. Но дори вътрешният диалог е много важен. Това, според мен, много хора намират начин да говорят със себе си, със собствените си нужди, мечти. Страхове. Нали, те казват, че за да се сбъдне нещо, когато го напишеш 100 пъти, е много по-вероятно да се случи. Така че, когато напишеш една емоция, тя първо, че се запомня, второ, ти общуваш с тази емоция и я изграждаш и особено много се радваме, когато има положителни писма, както това, което след тук и от време на време хвърля поглед. Е много сладко. То е сладко, вероятно тогава е от дете. Повече деца или повече възрастни ви пишат? Повече възрастни. Децата също пишат,
но възрастните сякаш наистина имат нужда да се свържат с такива каузи и съмишлените като тях. Зачетете нещо от това писмо, което казахте. Сладко, вероятно е и вълнуващо, и емоционално. Да, това е едно момиченце, с което още не се познаваме, но тя пише за трети път. И тя казва: здравейте! Реших да напиша писмо и да ви разкажа за моите сбъднати желания. Всяка година най-голямото ми желание е да дойде рожденият ми ден, защото е чак на 3 ноември. Броям месеците. Навърших 8. Обичам много музиката, опера и рок-н-рол. Фен съм на Майкъл Джексън и Фреди Меркюри. Не се шегувам. Вие харесвате ли ги? Колко изненадващо, дете на 8 в наше време да харесва Майкъл Джексън и Фреди. Очевидно такива родители, такова семейство, което слуша такава музика. Да, и нататък също разказва, че е била почти като русалка, че се е научила да свири на пиано. Колко хубаво. Да. И хората просто споделят, пишат. Да. И така, това все пак е конкурс. Кога ще бъде обявен победителят? Следващата седмица, събота, ще имаме финално събитие, на което ще обявим победителите. Те ще бъдат няколко. И също така ще раздаваме писма. Тоест всеки, който иска да дойде да вземе писмо, може да заповяди да получи своето писмо от непознат. Интересно. Всъщност заедно с този конкурс за писмо, Коледа в писмо, вие правите паралелно с него и конкурс за къс разказ. За кратък разказ. Тук идеята е да предизвикаме хората да напишат много в едно кратко разказче. Има ли интересни писма и разкази, истории? Много. Да, тази инициатива е нова и отново е в писмо и аз съм лично много изненадана, защото явно като колкото повече ограничиш хората, те толкова повече изваждат само това, което истински има смисъл да бъде казано. И пропускат всички останали така ненужни детайли. Ненужни детайли. Много интересни неща има от кратките. Малко ви завиждам, че четете толкова интересни истории. Кое е журито, което ги оценява? Ми сега е момента да поканим вас, ако приемате. С удоволствие приемам. Аз съм човек, който с такова любопитство поглежда на красивите истории. Истински се вълнувам от тях, така че ще ми бъде много приятно. Той има в тях и някои по-дарк неща, по-тъмни, по-интересни. Дарк нещата няма да ги чета. С много чувство за хумор. Всъщност идеята в краткия разказ е да има много чувство за хумор и за качка. И всички правилно са го разбрали. В журито, тия, които вече сме говорили, са Жоро Тошев, певицата Белослава, поетесата Мария Лалева, Татяна Лолова, Белослава Димитрова и Александър Сано също се съгласиха. Но както си говорим, когато ги прочетем и ако е подобаващо за нивото на Стефан Данилов, ще го поканим и него, ако... Наистина си струва. Да. Да. Струваше си обаче да ви срещна вас и да разкажете за вашата инициатива. Надявам се да се видим и до година, защото това добро, което правите, не бива да спира. Ние ще се видим на журирането, така че... Ще се видим, да. Благодаря ви много за този разговор.